Здравейте! Тук що получих тези 3 портативни тон колонки марка Huawei AM10S. Колонките съм ги купил от eBay. И сега ще направя едно кратко ревю с впечатленията относно колонката като цяло. Така, идва в така стабилна опаковка. Както виждате, самата тон колонка е вътре. Виждате се някакви книжки. Сега ще я разопаковам. Така, като цяло в един пакет. Книжка с инструкции на английски език. Където е описано как се зарежда батерията, как да се свърза с Bluetooth, с компютър за прехвърляне и още куп други глупости на различни езици. Така. Тук имаме кутийка с... Сега ще видя какво има вътре. Така. Връзка за държач на тон колонката. 3,5 мм AUX жак и USB кабел за зареждане на тон колонката. Тя не поддържа режим за предаване на музика в USB режим, така че е само за зареждане. Сега ето е самата тон колонка с някакви лепенки по нея. Като цяло напипане. Цялата е облечена в гумено покритие. Ето го и моделът. AM10S Huawei Technologies, произведен в Чайна. Самата тон колонка е сравнително не голяма на размери. Отгоре са разположени бутоните за пускане и спиране на самия звук, за превъртане назад, за превъртане напред, за увеличаване, за намаляне и за увеличаване на звука, като функцията слушалка ви дава възможност да провеждате телефонни разговори, т.е. да приемате и да отказвате телефонни разговори посредством, ако сте свързани с телефон Bluetooth. От лявата страна на тон колонката се намира жлебчето, където се вкара самата връзка за по-стабилно носен в ръка, измервател на батерията, копче за смяна на режимите, ето от AUX към SD карта и към Bluetooth, и бутон за включване и изключване. Долната страна има 4 по-издадени кръченца, пак от същата гума, като на цяло напипане е много солидна. Значи от дясната страна са разположени слота за microSD картата, както порта за зареждане и вход за
3,5 мм жак, който да работи посредством включването на MP3 плеер или друг поточен аудиопредавател. Като цяло колонката разполага с 4 говорителя, който е всеки по 1 ват, като два от говорителите от тази страна предната са с средни и високи честоти, докато другите два задни са само басови. И сега да демонстрирам само да я свържем с Bluetooth. Всъщност трябва да я пуснем. Power on. Reaching for powering. Тук нещо избърбори на китайски език. Reaching for pairing, but но го каза просто с такава интонация китайката, че Reaching for powering. Ето сега ще видите колко бързо е свързването. Сдвояване. Възстановява се връзката и вече е свързана. Значи работи перфектно чрез SD карта или чрез кабела. Сега ще пробвам максимум сила на звука на телефона. Чува се страшно добре. Има отчетливо звучение. Колонката работи и чрез Bluetooth осъществява и командите си към телефона. Може да се превърта директно от самата тон колонка, без да се включва екрана. Ето сега ще ви демонстрирам. Заключвам телефона и чрез нея сменявам песните назад, напред. Така е пауза. Мисля, че бутона е просто за приемане и отхвърляне на обаждане. Не знам, тук задържах и се разкачи самата връзка. По принцип никога не се е случвало, понеже имам още една такава отворена. Connected. Точно. Сега ще демонстрирам силата на звука. Дразнещото пред тази тон колонка е, че когато увеличите звукът до край се чува едно бип, което прекъсва самата песен.
boy don't. Да. Звука като цяло е доста добър, няма изкривявания, особено когато се увеличи до край, няма браждение на ниските честоти или пък изкривяване на високите. Като цяло е доста добро изпълнението. Басът е много стабилен. Тон колонката леко подскача, когато е увеличена до край, но това няма никакво значение. Като цяло е добър избор, що се отнася до закупуването на качествен преносим говорител. Това е. Това е от мен. Колонката си заслужава. Определено се заслужава. Благодаря ви и до нови срещи.